evo. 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 Повече, не само в Габрово има красиви жени, и в Севлиево има много красиви жени. Затова специално искаме първи да ви поздравим за 2025 година всички дами, от най-малките до най-големите. Честит 8 марта, момичета! Честит 14 февруари! С едно парче специално за вас. Аре, дай го направим. Дали това любов е или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Ритъм градатура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Когато лято в Майами, сърцето ти